Здравейте, хора! Аз съм Стив. Навярно Владимир. Днес ще играем Майнкрафт. Много пъти съм си направил. Това. Не знам. Днес ще си направил път. Добре, първо ще си направим пътя. Така, не знам какво друго да си направя. Така, значи. Сега само да видя какво ще си направя тук, да вземем тази една поръчка. Няма какво да се правим, освен втория етаж на сградата ни. Тук нямам нищо, тук ще бъде захранено. Имаше някъде овца. Много съм така. Нека излизаме назад. Аз пък овца. Хора, нещо много странно се случи. То не знам дали е бък. Бях и тук и събирах семена за посяване на пшеница. Как се стоя аз тук, изведнъж крипър гръмна. И не знам откъде. Точно, че не знам откъде дойде. Ще го убия, да видя какво ще ми даде. И тук гръмна един крипър, където умря. Един крипър до махката виждате. Направя пълна. Нека отиваме да пищата. Втора. И така. На пръстите. Много няма ги огледам, ще събера всички не пръстите, ами видя мога ли да спа. Застани само през нощта. Сега доколкото я знам да не е нужда. Само да видя къде беше просто да ми направя една къвка. Съм защитен малко. Идем да разбрам. Така свърши пържани. Така хора. И така ще вижте като сложим дърво и дърво. Пъчка няма значение. Тако. Така. Така отдолу ще го направя сега с камък. Какво имам да е? Каквото имам ще го направя. Нямам нищичко. Така че страшно съм пак заспана. Най-накрая легнах. Вече не вали. Готови сме да се бием. Къде са ми факти от тук? Като вляза и изляза, после няма нищо. Най-сетно. Код съм си взел нещата. Да видя къде ми пише. Тиката. Колко имах? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Възраждам ги. Замерих. Ще взема вратата и ще я сложа другаде. Така. Нека отведем малко звука. И ще я сложим ето тук. Много силно сега. Е така. Да не случи добре я. Да. Тато сме три. Трябва да го разберем. Разбирам, защото по-да искам да я открия. И така. Утре ще играя с моят приятел, Дени БГ, и утре ще ви го представя. Ще играм на Майнкрафт. И моят приятел ми каза, че като вървиш по слънцето на изгрева ли беше? Да, където изгрева слънцето, там значи има стил, но не ми така си. Проблема е, че ме мързи доста. И сега трябва да направим каратки. Така влезем в къщата, даже няма да въкарам. Не мога да се открия оградки. Не знам колко имам. Колко имам аз? Нищо нямам. Аз исках оградки. Къде са ми оградките? Къде отидоха? Аз не ги виждам. Съмнявам, че са тук. Само да ги намерим оградките. Ето ги, те се правят. Аха. Значи ми трябва и обработено дърво. Да, разбрах. Къде ми отикаш пак? Винаги се купя. Не винаги се намерям тук. От тук ще взема обработената дърва. Сега ми трябват много кратки.
Пратки. Значи сега имам 36 обратки. Много са пак, ама. Чизо, къде ми беше това? Къде ми е фирмата? Не помня. Ага. Така, сега ще го заградим. Нека го заграждаме. Няма ми стигне една трава. Само момент. Добре. Няма ми стигне до дърво обаче. Да. Сега се намеря брат. Къде ми брадвата? Ето е. Добре, тук. Така ще го направя, като тук ще бъде вратичката. Сега ще бъде вратичката. Така, нека се вземем огръбките. Не. Става вечер. Мисля да се попирам. Да. Изгорява слънцето от там, мачи на там. Дизай. Ай, че се обаче. Гадна овца. Много пръчки. Дървените работи са, така че принцип от другата. Искам да се наредя инвентара, за това ги слагам всичко така. Първо ще бъде меча, второ ще бъде лопатата, трето ще бъде брадвата, четвърто кирката, пето... Ти кой си, бе?
Мини беби, да си тракат. Оф, направо ще легна, че ма дразни. Защото нашите зомбили. Те са две зомбита. За малко да умра. Вики нямам да отойна вратата. Кажи хора. Не бъде хора.